Банан на реки минава из страната. Ajde, butaj, pobar! Sad te struma za stanom. No, ajde, ostane dva. Doli. Da, trimata. Първата номера 1, номера 3 и 5 са писал за годните да живеят наоколо къщата на Палтянина и годните да са отвън си. И още другия дет знаем Палтян си има да сме написал, дадем какво сме написал, какво да научим и ние от другия, че младия съм видял на младия места. Има, примерно, ли знаете, обаждат един фейл, обично се дума друг фейл, обрища. Сме чул тук за една година, дето се обажда един фейл, обично на друг фейл, а обрища, ли знаете друг фейл, за да сега какво съм написал. Първата група. Хайде, Фабиан. Кукошка, пъти, пъле, курконь, курка, тукутайч, гъска. Знаете какво е и тукутайч? А пъте с другите деца с охо. Знаете какво е и тукутайка? Ти не падаме с мурто от тебе. Какво съм дал? Ние думаме обичнов в Куткуденка. Ама обичнов се дума и морка. Знаете който е Куткуденка, да? Знаете? Харе да. Гъска, гъсак, върдичка, гълъбица, горголица, чуфърлига, сараката, фазани, ръбче, штърк, папагай, Куткуденка. Стоп! Куткуденката е тук горе, те са зино. Тези двете трябва да си ги написал заедно, защото
Той се дума обрече, той се дума обречно. Да. Гарвин, пукой, кридли. Застане. Кридли, знаете какво е кридли? Мърните кошчета и потиерчета, да ще да ти сгумнат. Тия не се, да цан за умайте. Орил, ластаунче, пауин, кокоре. Штруц. Не, и първо. Я не знам да прочита. Кайвач. Кайвач, штруц, паденчета, пуйчета, препелица, дива кокошка, дива върдичка, дива гъска. Златурица. Златурица. Каквото е златурица? Не тази се знае. Вие сте написали. Жълтурче. Знаете каквото е жълтурче? Аз да ви покажа, имам на светиче. Не, са ръбчетата, не са жълтите, да ти тия доят с ластончета, имат жълт по крилата и пеят. Сикой. Кукуруза. Сикой, знаете каквото е сикой? Сикой и на нещо чоловира, но той мъден. И стопата има кръвницата, той е един нещо. Се тръпи и са ти зади. За сарака, знаете каквото е сарака? Сараката, знаете, той има на сърце. Колко са написал първата? 40? Браво, моите приятели. Има две написани. Не съм написал, дотайите си полетна са сино. А да го другия, кой да подумал да вас? Не, не бъде. Заимам още почки. Ябълка, череш, слъв, пръсък, джанк, въшна, Джанк, черек, какво е джанк, че не знаем? Чекай, какво е джанк? Трябва да знаем. Добре, бе, знаем, че джанк е що? въшна, прасполе, кайсия, дула, лойск, чернец, капъне, мъдъне, ягоде, дъне, попеш, морколе, пътражи, пътладжан, краставъц, попирка, лук, крумпене, лукчеснов, грабов, боб, врей, карлап, мак, зир, спанак, тиква, слънцемакия, попър, кукуруз, трамбас, цилен, цвикло, сала, лайкоче, мента, лимон, помаранче, лъпор, кестене, гърб и дрожка. Ама тук е на... Лайкоче ни ложка, мента ни ложка. Ма не чая се права, ние сме дека да напишем ложка и да работиш. Отново да чуем за жълтенчета сега. Не, гъдъчета, не жълтенчета. Не, виждам, да сам. Гъдната и ножи не. Хайде да видим кари. Съм наред. И бонус не стига, тези обажи бонус. Кокошка, петир, прасе, куче, коса. Хайде. Върдичка, гъска, крава, коша. Ставия, кари. Куркон, кагър, щърк, мат, курка, заяц, лесица, магаре, катица, коза, устца, Рода, застелет мак. Тук е, кой рикам там е? Рода, не знаете какво е рода, той изходил бъде тия. Шторк? Тия не знаят. работа, корняца. Един? Корняча? Кой е корняча? Кустрена жаба. Ние не знаем какъв е област. Таралиш. Стоян толкова слоги изписал, че ние майче, сам ти сега трябва да ги седим, да се наглим, защото не запеха чумини. Написал ябълка, слъва, пръсът,
Череш, врей, патладжани, краставица, царцал, тюл, свин патладжани, джайн. Джайн, бъде джайн. Джайн се дума на... Как зват? Ренгле. Джайн. Видиш, Гришия и обърналя дума финанси. Да. Много бе. Мален. Мален. Малина. Ага. Ягър, лук. Ягър, да. лук, кукуруз, грозд, пантружел, моркове, цвекло, сала, зель, чушки, пуперки. Ага, чушки на български. Рей, тикви чайка, меродия. Какие изумат меродия? Меродия, в смысле понял. Меродия. Светлана. Че той сме голод, не помня. Лимой, померань, рошкуле, шарлагань, лешник. Стоп! Шарлагань, знае какво е той? Кой знае какво е шарлагань? Вие сте написали, вие знаете това. Шарлагань, какво си това? Знаете какво е шарлагань? Те са иния дъл крумпеле. Тия са дъл крумпеле, те и с толкова слад, че те габаде да го изробиш от цевете, го береш и ги ядиш, той е нещо по-страшно сладко от захара. И тия габаде да вземеш един, не трябва да вземеш един шарлагань, за да вземеш сам малко кура и да фъриш у градината, може да споздравеш, значи за забрава за градина. За 2 години ти напълна сита градина е по-страшно от като се върва мускалята. От троската. По-страшно от троската. И не може да го отвъдиш, тъй като са влезал у вас готов. Той сме писал сега лешник, невгроз, честен се дума на български, па са обажите лук чеснов. Сито и то, лук чеснов, честен. Той, гъб, крум, карфиол, каралаба, рапой, спанак, морск дърв. Морск дърв. Карта, да. Трамбъс, тренкиле и... Тренкиле. Трънта. Трънта. Те с дъбите гола. Да. Рибикли. Рибицли. Са видели от възмин. Господин знай ние. Знаете ли? Не с дрибните червини. Червин, черни, бели. Не знае къде. Аз съм се бълна за джайни. Аз имам света, че сте я панзада. 50 и 1. Браво. И дай да се казва баба. Задания. Гошко, пътия, пърче, госко, гасак, патенче, върдичка, върдич, върдиче, курка, куркой, пуйче, тукотай. Не, курче. Пуйче. Да, аз гледам, че я писала курче. Тукотайка, тукотайче, куткоденка, куткоденче, кридло, кридличе, шторк, шторче, препелица, препелица. Шторк, гарден, ластаунка, слеполи, херовит. Слеполили. Не съм чул тук тези другите да пишат за слеполили. Знай кой той? Ние ще Писал. Добре, аз. Ровиц, голубица, препелица, фазан, сараче, кайвач, пукой, горголиче, гулак, ури, пуквазо, скориц, лаве, паун, лабота, сарча, пеликан, морко, голубиче, мутаво въртишка, чуфарлиго, папагай, кридлик, кукор, фламинго, жълтурче и лепица. И морката и заедно с кукуденката, кои не и на този номер. Колко са? Но да му бада оправото, където имам изписан. Май, че сте пределял. Той много бе, той сега за... Трябва да си подпълниш ти сега. Да се подпълни. Всеки да се подпълни. Къде? И ще ли стата дими да ни преберат? Не за се преберат, че ние трябва пред димото му шварти по
Se nadevam, če tu je esencata bajasta nočil neš, makar za vedečečata i za priliti jedin. Ако сме живи и здрави да се седем, до годин за направим за друг нещо. Ние се дума да пишем цветя сега, той сме имали до годин вая да пишем за цветя за друг нещо. Сега, заедем сърца на мисъл, за кринем хома господин Сортуан.
Slutnicete na Isusa na tretji dень собі намерло чоркота. Той седем med učitelete, ti slušal i badal pitančeta. Vse tako to so slušali, so se čudili na njegovo mudrost in na njegove odgovore. Njegove rodnice, kot so povedali, so se šestili. Njegova majka mu kazala, synku, zašto si napravil to s nami? Eto, to je košta i jaz uplašno ste te trasili. To jim govoril, zašto ste me trasili? Ne ste li znajali, če jaz treba da sam koštata na moje košta? Ti jo ne so mogli da razumejat, kako i štel se da obad ste zrute. Тогава си учал заедно с нея в Назарет и бил послушен. Неговата майка и запазила тайното сърцето, каквото се и догодило. Тези се оттъка на Светото Евангелие. Слава на Тебе, Исус Христе! Čestija i nadalje zmogo se i trudil, ama ne kaj ti ne moglo dodati dušo,